Вие ги хващате, Ние ги пускаме. На баткото му предстои пътуване, но няма как да остави малкото си братче. Може да плащам свръх багаж, ама поне няма да плащам втори билет. Ама убива ми, бе, бате! Особено одиколона е тука, а и половината съм навънка. Айде, готов си, викам такси за летището. А, не! По-добре ме обяви за ръчен багаж и ме води за ръчичка. Чули! Сочка на наш. И аз си стой тук, що ще кажеш на нашите, аз заминавам сам. Следващото зрителско видео е вдъхновено от реплика на любим наш герой. Рачков, не разбрах това ко не ли беше или ко да? Ами ако мама е питала бебето дали му се спи, отговорът е бил ко не. А ако е питала дали иска сладка кашичка, със сигурност е ко да. На това се казва силна връзка между майка и дете. Отговарят заедно и еднакво. Ами да, остава към тях да добавим и класика. Ко? Не. Дано така се разбират и след време, когато мама поиска бележника на порасналия ученик. Ко? Не. Завършваме с едно важно съобщение от Дом съвета на блока, заснето и изпратено от друг наш зрител. Скъпи приятели, с интерес очакваме да ни изпращате вашите геройски изпълнения, но наистина не правете подобни неща в асансьора. Защото някой ще ви хване, а ние ще ви пуснем в Вие ги хващате, ние ги пускаме.